Инджата пак на време по джипа, сам работи, бе. Скапа за от работа цяло лято, бе. Какво става тук? Ей, майка му да еба. Значи, било, ама... Стига ти с компютър, бе. Стига за компютър, бе. Работите си какво? В кейса ли си? Па какъв кейс, бе? Какъв кейс? Какъв кейс, бе? Какъв кейс? Чакай, какъв кейс? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ти си спав тук, бе. Ще ради да ради. Няма го фърля. Що? Иди сега си редо. Няма го да е цъкни, дай. Така? Няма го. А? Ще умра. Не ми бъда работа. Това компютър, лаптопи, цял ден. Но трябваше да го чупиш. Що? Що? Защо бе? Ще си да работа, нали? Стига снимай ти, стига снимай ти.